Не съжалявате ли за това, че не спечелихте днешния матч? Не, не съжалявам, защото футбол е игра на грешки, така че не успяхме да реализираме нашите положения. Аз съм изключително щастлив, че момчета, въпреки тежките моменти, които преживяват, дават всичко от себе си, за да се представят добре. И при толкова много положение днес създадени то срещу Черноморец, отбор, който се считаше за фаворит в този матч? Вижте, аз не веднъж съм казвал, че отбора, който в момента ръководя, е един от отборите, които може би, да не кажа един, може би най така, отбора, който притежава изключително силни морално болеви качества. Като знам какво е безпаричието. Може би това е така основното, което много хора се питат. В крайна сметка, ти момчета как издържат? Издържаме, защото всички заедно знаеме и казваме откъде тръгна този отбор, за да стигне до А-група. Въпреки тежките условия, които имаме. Аз съм доволен, че за пореден път показаха на цяла България, че футбол може да се играе, когато има много голямо сърце и когато има желание и когато има хора, които мислят в една посока за момчета, които за тях водещото е футболната игра. Сравнение така други резултати, касаещи и вашия отбор, сега си измъквате от зоната на здрача, както сме свикнали да казваме. Въобще не ме интересува класирането. Аз искам те да дават всичко от себе си и искам колкото се може да спечелиме точки и то по честен път. Нищо друго не ме интересува. Мога да отпадне в Б-група, въобще не ме интересува. Аз съм щастлив, че съм в такава съблекална точно с тези момчета. Скъсахте си нервите обаче по едно време с съдията Кабаков. Не искам да коментирам, има си съдийски наблюдатели, няма смисъл допълнително да така... Не искам да коментирам, има си достатъчно отговорни фактори, които нека да преценят. Имах претенции при едно положение, вече последното, което Стойко Сакулев игра с чупен нос второто по време. Имаше повторен удар с лакет, мисля, че се види, мисля, че заслужаваше техния създател да бъде изгонен. Само, но доволен съм. През първото по време са му щупили носа. Да. Имаше игра 45 минути. Затова казвам, че притежавам момчета, които играят футбол за самата игра. Закъсняхме като цяло оценката ви за този двубой. Оценката ми е отлична. Съжалявам за пропуснатите положения. Можехме да се, така, да се поздравим с три точки и да се изкачиме по-нагоре. Срещу един отбор, сериозен отбор, с добри футболисти. Добри футболисти, но за да стане един отбор голям, трябва да има отбор. Трябва да има тим, трябва да има момчета, които основното за тях трябва да бъде футболната игра. Вие казвате, че притежавате уникални момчета като футболисти и въпреки безпаричето, но то трябва все някога да се оправи това безпариче, да вземат заплати. Не ме интересува безпаричето. Ама тя ги интересува все пак. Нали трябваше да ги натъпи да излязат на терена? Не играха ли днес? Играха. Мисля, че играха. Затова ви казвам, ние сме момчета, които сме тръгнали от нищо, под едно дърво в Национална спортна академия и сме стигнали до А-група. За нас не е проблем, ако не успеем да се запазим място в А-група. Ние ще играем винаги фейерплей, винаги честно и винаги със свои възможности. Добре, как успявате да ги мотивирате тези момчета да излязат напред към нас? Моята роля е 10% от това, което правят. Защото сме, пак повтарям, хора, които обичаме футболната игра и искам да се докажа пред футболната общественост като отбор, че може да играем футбол. Виждате ли се? Господин Велков, спечелихте една точка или загубихте две? Загубихме. Още повече, че този равен резултат, добре знаете, че за нашия отбор е абсолютно загуба, макар че направихме всичко възможно. На терена бяха 100% от нападателите, които имаме в момента, но игрово нещата не седяха чак толкова добре, при положение, че знаехме какво ще бъде поведението на академик. Така че за нас лично смятам, че старта не е добър. Но не ни остава нищо друго, с оглед на следващите мачове, които ни предстоят, да покажем наистина лице, което всички очакваме да видим. Възможно е да има някакво подценяване от страна на футболистите? Не видях футболист, който да е подценил мача.
Със сигурност този първи кръг, както винаги, е съпътстван от едно допълнително напрежение. Още повече, че от понеделник футболистите знаят, че този мач ще бъде по-лесен за Академик, отколкото за нас, както се и получи. Така че подценяване не видях в поведението на играчите. Значи си счупен, но си всъщност или не си? Не, мисля, че не. Само ще ходя да правим прилет в болницата. Мисля, че щом изкарах цели мач, може да има някаква фрактура, но не толкова сериозна. Лечи ли си? Да, малко си плодът, наистина. Какво се случи в тази ситуация, последните минути на мача, когато претендираше, че Хайри те е ударил с лакът? Да, 100% беше на не повече от 2 метра от стрижния съдия. Той фиксира фаул. Какво е основанието за фаул? Удар с лакът без топка. Значи това е червен картон. Той каза, че това не го е видял, пък не знам какъв фаул е свирил съдията. Така е преценил, получих доста удари в главата, вие видяхте. Все едно бях на боксов мач, така е, но чувствам добре, победител. Не съжалявате ли за това, че не спечели? Да, защото първото, което е, Черноморец нямаха нито едно чисто голово положение, вие видяхте. Смятат твърде, че имахме по-реалните чисто голови положения. Съжаляваме, че не можахме да вземем 3 точки, според мен, които ние заслужавахме, защото играхме много мъжки всички, от първи до тези момчета, които влезнаха като резерви. Всичко. Какво се мотивирате? В крайна сметка ясно, че няма пари в Академик. Силно казано няма. Преди мача нещо, което бяха обещали, го дадаха. Казаха, че ще се изпълнят до вторник сряда другите неща, така че просто на време, да кажа в проценти, 68% са се изпълнили задълженията към нас. Тук се шегува с колегите, че пари да ми дават на това студено време, няма да се съблека да игра футбол. На вас не ви дават пари, обаче играете. Така че с мен беше топло, а пък хубав човек да играе, за мога да се развива. Нали така? Нови момчета, така, общото дойдоха в отбора, според тебе... Съжалявам, че задърках футбол в Бургас. На място на Нефтохимик, това съжалявам. За тази голяма селекция, вижда какъв отбор става на въпрос. А ние сме селекция, колкото една заплата, които ги взимат в Черноморец. И това ме е най-болното, че в Бургас няма футбол и няма момчета, които заслужавали да бъдат в този отбор. Аз ще върна малко по-назад. Видя ли какво стана мач във групата в Бургас? Хората в Бургас обичат Нефтохимик. Това всичко, което е направено, е изкуствено. Всичко, което е направено на гърба на Христо Поручанов, вие го знаете. Всичко беше готово, дойдоха, изтриха отбора и взимаха, вижте, футболистчета. Вратарчето, сега ще ви кажа една информация, вратарчето на Черноморец, аз като бях в Полша, моят треньор, това може да проверите, ми каза, че заедно са играли футбол. Моят треньор е на 52 години. Представете си, този вратар къде е играл футбол, преди в Черноморец. Добре, така ли е, че явно бързаш вече май за дербито, така усещам те, че и там тръпката те гони. Една прогноза все пак да направиш. Прогнозата, ако говоря днес нереално, Левски са в малко по-добро състояние в момента, като качество на футболисти, организация, но мисля, че този матч не трябва да се подценяваш от дербито, нали знаеш, някои пъти везните клонят към отбора, който не се намира в по-добра форма, но въпреки това пак залагам ЦСКА. 0 на 1 или 0 на 0. Това е моята прогноза за матча. Първо, да е ясно, равен матч явно не бил удовлетворява, но все пак нещо за играта да кажеш днес. Май не ви вървеше. Да, определено днеска не се получи много зрелищен матч. Имаше повече борба по терена и той терен разполагаше за повече борба. Мисля, че след като отбелязахме гол, трябваше да потърсим да реализирам още едно попадение, така да се успокоят нещата, но за сметка на това получихме гол в статично положение и така не можахме да реагираме до края на матча. Реално Черноморец нямаше такова чисто положение да очаква да победи? Да, нямаше положение, такива чисти положения. Мисля, че имахме едно-две така по за да вкараме гол. Не се получи и съжаляваме, за което искаме така да тръгнем новия полусезон с победа, не се получи, съжалявам. Ти доволен ли си от играта, твоята лична игра и като цяло на отбора? Виж сега, първи матч, както казахме, и терена така не позволяваше да се играе добър футбол. Мисля, че има още, аз като за себе си говоря и моите колеги, още какво да покажем. Видя се, че общото ти и Гошо Андонов въртите нещата в отбора, другите качили не могат да си намерят място и в средната линия, и в нападение.
Ами, аз не мога да коментирам дали има треньор да коментира вече по-подробно играта на отбора. Ще се опитаме още от следващия матч така да покажем едно друго лице и да зарадваме нашите привърженици с една победа.